Около 1 милиард евро печели българската организирана престъпност, занимаваща се с трафик на хора. Над 10 000 души са жертвите на този вид престъпност. Това сочат данните от доклада на фондация Риск Монитор, посветен на прането на пари от трафик на хора. Трафикът на бебета е един от феномените, с които България е уникална, констатират експерти от Националната комисия за борба с трафик на хора към Министерски съвет. Най-често новородените отиват при семейства в Гърция. А най-уязвимата група у нас са представители на малцинствата от Сливен, Варна, Пловдив, Монтана и Добрич. Цената на момче варира около 18 000 евро, а за момиче около 13-14. Във всички известни случаи децата са от ромски произход. Майките, родили бебетата, получават само минимална част от парите. Трафикът на деца е опасна тема. Тя е тема табу, особено за ромите от бедните райони на страната. Случаят с Русо Тангелче Мария потресе българската общественост и влезе в новинарските емисии на престижни международни медии. За зла участ, историята на малката Мария се повтори само месец, след като разследващите я намериха в ромското гето край Фарсала. Този път българското ромче се казва Христина. И тя като Мария е на 4 години. И тя е открита в цигански Катун, този път край Солун. До откриването ѝ се стига след наредба на прокуратурата на Върховния съд в Гърция да бъдат разследвани актовете за раждане на деца в периода от 2008 до 2013 година, изготвени въз основа на клетвена декларация от страна на родителите. Гръцката полиция попада на една майка от ромски произход, декларирала второ раждане само 6 месеца след предишното. Резултатите от ДНК теста показали, че жената и нейният съпруг не са биологичните родители на малката Христина. Мнимите родители са арестувани и са обвинени в отвличане на детето. При разпитите те разказват, че българско семейство от ромски произход е оставило детето си, защото нямали пари да го отгледат. По-богати ли са ромите в Гърция, че могат да гледат и чуждо дете? И ако малките Мария и Христина са имали шанса да бъдат спасени, вероятно десетки други ромски деца няма да го имат. Са все въпроси, които провокират случаи като тези. И само бедността ли кара ромите да продават децата си, или има и друга причина? Колко пари могат да накарат една майка да се раздели с рожбата си? Вероятно отговорите ги имат само хората, дръзнали да печелят пари по този начин. И докато търговията на хора процъфтява, МВР прави нов сектор за борба с трафика на хора.